Отново у нас над 3000 снегорина ще се включат в почистването на републиканските пътища тази зима. Във всички пунктове се извършва доставка на допълнителни количества пясък, сол и луга, отчетоха от Пътната агенция. Подробностите за подготовката за зимата сега от Мия Димитрова. Мия, здравей! Здравейте! Фирмите, за които ще почистват тази година пътищата на страната ни, са готови и за това уверих от Пътната агенция. До 1 ноември трябва да са напълно заредени, както и снегорините да бъдат всъщност преоборудвани, тъй като част от тези машини се използват и при строителните дейности. Именно първите 10 дни на ноември очакват от Пътната агенция да се влоши времето. А колкото до ремонтите, 400 милиона лева са дадени тази година за ремонтни дейности, като се очаква по-голямата част от тях да приключат с началото на зимния сезон. Проблеми ще остане да има на магистрала Хемус, където продължават ремонтите на тунелите Витиня и Чемишка, още сега от Лили Павлова. Тази зима ще е голямо предизвикателство както за нас, за Пътната агенция и за фирмите, които работят. Ще е голямо и предизвикателството за пътуващите по магистрала Хемус. Именно и заради ремонтите, които ще продължават до края на пролетта на следващата година, поради това, че няма да имаме двупосочно движение в едната тръба на тунелите, имаме двупосочно движение преди и след тунелите. Пътната агенция уверяват, че ако на магистрала Хемус през зимата възникват проблеми с движението, имат готовност да спират и да отклоняват тежкотоварните автомобили, така че да не затрудняват още повече движението. Благодаря ти, Мия, за тази информация.